Mislim, hodam mi tam, a tata pa kali metrona. Така че не знам какво ще направя. Аз в джунгъл изобщо не го мога, ама... Ще видим какво ще стане. Това са какво стои тук, трябва да е... Омага. Аре, беге бе. Аз съм взел Ignite OMG. Нищо. Пак става. Така. Долу са нами и Варус. Мида Акалито. Фокин Акалито, бате. Някаква много тъпа. Обаче няма да тролвам. Ще си цъкам. Чето ми трябва бе, аз в момента съм 0 точки на Силвър 5, извиняй. Така че трябва да се стегна. О, да фък. Браво на Найт. Само ако Кали изгуби и това. Не знам какво ще направя. Така. Катът. Нямам... Иземе още... О, трани ефак. Аре, за един тъп уарт искам. Така ще ходим бота. Мида и това. Е... И топа са си добре, така че... Там няма да ходим. Само взема ред бъфа и отивам. Така. Ред бъфа нещо ми се... Айде още малко, айде тръгна. Е, баси, какво беше това? Няма нужда от такива неща, нами. Бич. Абе. Мама ти. Ей са. Quiet steps. Та. Може малко да лагва, извинявам се за това, но няма как. Тук ми е лаптоп, обаче се пак опитвам. Така, сега ще отия топ. Където мисля, че се бие. Мисля, че Фьора бия, то нищо от това не става. А, ако си ни ме джунгла.
Окей, окалей, нищо няма, уейтвам. То не мога да убия, нямам мулти още. Няма ред да го кива. О, what the fuck, man? Добре. Това беше тъпо. Баш, нямам никакви пари, бе. Какво е това? Чай да намалим и това на лоуче. Да, нещо... А, не готово, бързичко сега. А мога тя пак летя горе? Тук се справя, бе. Нами е добра обаче. Не са глипо стане. Ето го! И защо пак? Омага. Ууу, бати лукъра. Иначе бе. Гати, що лаги така? Писал, то ми лаги, ама чак па толкова. Някакво странно. И сега може да умра. А не. О, стане. Ричко стане. Рико... Не, нямам нещо. Няма ли нещо... Бръдбъв... Аз са... Малко трябва да взем дракон. Калито колко е? 1-0. Нуп. Но аз ние нещо много добре игра с нея на... на мида. Не знам някакво... Но ме киш. Ииии, уи ме лути, бе! Остава са. Опа. Есес, ката топ. Омага! Омага! Оу! Хей! Плаша беше малко... така... добре направен, но... Хей! О! Е. Добре, сега сме добре. Гейм. О, а, да ми показва рейндж, това е яко. На търетите. Вижда до къде ще го правим танки. Тоя път. Ааа, бати лъкарите. Аре, нами. Ще ви биеме. Айде, нами. Ааа,
древно. Къде бе, човек? Само да ми падне. Е, баси фейла. What the fuck? Реали? Какво беше това? Умри бе, рибо тъпа. За какво играя? Как пън тъпото ми ути не взе с едно повече демидж, бе? Това е късмет. Браво, бе, тя е чик бен, според мен. Ну-ка. О, вот. Е, жалко, че ще умре. Няма как, сори, бро. Тук баща ми влезе в стаята и малко се раздела. О, са брат ми. Да, Крис, кажи. Кажи, кажи. Локът би хвайля. Какво? Локът би хвайля. Жалко. Айде някой да fucking катакува. Трябва да ги пушнем писна ми вече, това се дене. Не се смейте как ме уби Блицкранг, защото си това на всеки. Ще бия дракон. Ще го стигна. Бързо. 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 Так. Аре, да си... О! О! Охо-хо-хо! Епик беше това. Айде! Това е. Ето го. Това трябва да направим.
А у нас тут останалось на себе с него. Мы еще траги убьем. О, не, блядь. Ай, когда я их кину? Ууу, сори, бро! Как же... О, мага. Пентакил. Ка? Катарина Пентакил, what the fuck? What the... Ей, това не го очаквах, честно. Баси. Мага, как ще ни направи пента? 21 на 16. Да. Айде дъбъл кил. Айде пента е за там, моля. Та-ра-та-та-та-та-та. Ха-ха, don't put that on YouTube. Абе, я беги. Айде. Добре, бе. Така. Не, беги. Уха. А той танцува сега по друг начин с този скин. Айде. Де? Ай, пуш. Ай, вот. О, пентакил да иде. Айде, беги, бе, what the fuck? To the place. Whoa! Видяхте ли лютото на Дрейвън как ми мина? Е така спря до тук и после ебас. Това беше. Е, ако трябва да си купим. Трябва да си купим е това. Чак. Кажем на това пък. А това може би е по-добре. Нали? Да. Така е по-добре. Ма... Какви сте били неща, бе, бати? Чай са нас. Не. Ей! О, браво на карта. Аре, пента и за тая.
Не, но пента. Дай, дай, дай. Така. Дай, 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 дай. Добре. Не бихме ги. Оф, тази Акали. Не, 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 не. О, what the fuck. Ако се биеме. What the fuck, man? Няма да ме убиеш. Като? Защо лев на Патая, бе? Епа, това ако ми обясните, какво е? За какво лев на? What a good luck. Ах, слава богу, има лак явно. Помогу, как ще се умри. Пентата на ката беше ап... Не ба, кайт. Беше абсолют... Та... А, тя пък как ги цели, бе, мамичка. Е, ката, да. Той аз играя ката, нали? Аз ще правя такива неща, ама... Ще как ще я убия. А, само гледай. Избега. Мамичка. Аре, бли. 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 Ей, what the fuck? What the fuck? Мами! Тате ми! Оф, защо фиора трябва да я пък къбре? Ще ме го направим така, какво ще стане? Ууу, така много готино. Може би по-добре. Графикс. Медиум лоу. Я да видим така какво ще стане за бипак, но... Не трябва да се отказваме, хора. Накрая ще видите, няма да лаги. Е, така е много по-добре, бе. Стига, бе. Нещо... Double kill. Айде, моля, пуш, бе! Айде! Айде! О, бихме ги. Давай. Давай, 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 моля те, моля те! А давай! Убийте тъпия турът! Убийте го тъпия! What? What? Не! Как го изпусна? Е, бихме, биха ни. Биха ни! Как? Ще се спауне в този момент, ако мога ми кажеш това.
Ми удрай, удрай, лисин! Паси мизерията, честно. Това не е нормално. А така. Гъджуна ми. Ми така е, като нямаме лардове. Да си купиме още един Уармокс. Аре, вкъщи. О, май гос. Ай, грако, изгубим направо ще се гръма. Така. Сега още кръв. О, вече ми барон. Баронче, тук, тук, ще си опъна. Ето го. Ай, само така не пея чалга. Това е българска песня, когато не е чалга и не слушам чалга. Аз съм високо интелигентен прототип на човешката раса. Ще пра да говоря. О, не. Абе, аз бия ли какво? А, не, мен ми няма още. Аре, измареха галовете, мръсни. Реши бъни от Никсу. Айде, айде, пълеса, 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 пълеса. Айде, уби го, бе! Айде! Йес! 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 Ето го! Победа на ранкет! О май гот, това е супер! Благодаря ви за гледането, ако искате лайкнете, ако искате да. Тоест трябва да лайкнете, нямате друг избор. Но ви е харесало клипчето, имаше пента, бях много доволен. Чао!